За дрехите и хората мога да ти кажа само бенг, бенг, късай, късай, бенг, бенг, късай, бенг, бенг. Колко струва аутфитът ти и кой откъде е? Значи това, мисля, че е трифнато. Дънките може би са от Бершка, вратовръзката не знам откъде е. Мисля, че е на... не знам. И герданите, значи, някои от тях са трифнати и така. Кое откъде е? Значи, не си спомням цени много добре, но иначе това е от втората употреба. Отдолу съм с риза, която ми е от моята приятелка за Коледа. Дънките са от Зарата и обувките са Adidas Campus с Bad Bunny колаборацията. Блузата от втората употреба, панталоните са от Бершка, бутушите са от Манго. Нямам никаква представа кое колко е струвало. От Massimo Dutti си купувам дрехите и от Бенетон. Това е общо взето. Бива ли така да ме забият още с първия въпрос? Не водя такава статистика. Добре. Определяш ли се сама за модна икона? Вярвам, че влагам мисъл в това как се обличам и смятам, че да, когато видя нещо, което ми харесва, взимам някакво вдъхновение от него. Да. Не. А смятате ли, че учениците ви смятат като такава? Факта, че ме изненадва тази номинация. Отговорете си. Не. Не бих казала. По-скоро се съобразявам как се обличам. Внимавам как се обличам. Планираш ли си аутфитите за училище? По-скоро не. Всеки ден, както се събудя, така преценявам какво ми се носи или не ми се носи този ден. Но често смятам да не планирам това, т.е. смятам да не повтарям това, което съм носил предния ден. Зависи. Предишните години, да, но тази година малко се отказах, защото има много по-важни неща тази година. И стрес, и да. Опитвам се, обаче не винаги се получава. Времето понякога ме изненадва много. Да, особено в 10-ти клас много обичах вечерта преди училище да си слагам нещата на бюрото и да чакам сутринта да си ги сложа. Планирам ги. Сега зависи какво влагаме в предварително. Когато имам време по-предварително, когато нямам време не толкова предварително и така. А следвате ли трендовете? Някои модни тенденции, да, може би като широките дънки, които доста ми харесват, но други смятам, че са глупави и само ги виждаме в TikTok и Instagram. Например? Например, лабуватата ми се струват като една тенденция, която много хора смятат за фешън, но просто да си сложиш играчка на чантата, която за мен няма никаква стойност, няма много смисъл. Не бих казала, тези микротрендовете не е толкова, но иначе има някои неща, които ми харесват и ги следя, да. Не. Опитвам се да не ги следвам. Много ще е банално да кажа, изразявайте себе си, бъдете себе си, давайте със собствения стил. Но да, смятам, че не трябва да се слушат останалите за това какво трябва да се носи, какво е модерно, какво е красиво. Аз лично съм ходила по, бих казала, изключително смешни начини на училище, облечена и се радвам, че съм продължавала да ходя така и не съм се вслушвала много в другите. Гледам да съм в час общо взето. Коя дреха никога не би облякал? Коя дреха никога не би облякла? Тук ще обидя доста хора, но онези дънките с боята, в смисъл не си бояджия, изпери си дънките. Може би никога не бих се върнал към тесните дънки. Nike също. Може би горни ще достава долнището в никакъв случай. Някоя много разголена, много червена и много рокля. Може би мунбута не бих облякла. Свръхлъскави рокли с паети, освен ако не е в някакъв карнавал или не е изрично казано, че дрес-кода трябва да бъде такъв, надали бих облякла. Според теб хората как определят стила ти и ти как го определяш сама? Като моят стил, аз смятам, че моят стил варира между няколко и заради това нямам точно изразен. Може би, най-много може да се генерализира с стритуер, но има елементи от някакви други места. Аз не го определям, защото той варира от розово и някакви шарени дрехи до черно и някакви емо неща, така че не мога да кажа точно какъв ми е стил.
Нямам никаква идея, защото почти не съм си говорила с хората и с това как. Да, за мой начин на обличане. А вие как смятате, че се обличате добре? Силно се надявам да се възприема, че се обличам добре. Като, да, повече гледам да се обличам в така по-спортно елегантния стил. Ами, всеки път, когато стане въпрос за къси поли, със сигурност всички погледи са към мен. Аз вече не ходя така на училище, вече си пазя органите и не ми е студено, да знаете всички, особено Александра от моя клас. Аз го определям по-скоро като спортно елегантен, пък вече подробности, зависи от ситуацията. Може ли да кажете един човек от вашето обкръжение, който се облича много добре, има добър стил? Може би приятелката ми, със сигурност. Ани Шапова. Да. Shout-out. Също така и брат ми има добри попадения от време на време. И Ликата там отзад също знае къде е. И така. Ами моят събеседник и другар почин Тина, неже са ни доста близки стиловете, така че... Ами много хора, включително много колеги, като ги погледнете. Да, не мога да кажа един, мога да кажа много от тях. Със сигурност виждам много хора, особено в метрото. Така си избирам по един-двама, които бих искала да си слапнем аутфитите за деня. Така че да, има много хора, които се обличат много по-добре от мен. И смятам, че никога няма... Човек спира да се развива, когато спре да вижда хората като по-добри от него. Персонално около мен на себе си. Съдите ли хората по тяхното облекло? В момента, когато не познавам някой и го видя за първи път и е облечен с нещо, което много не ми харесва или е доста претенциозно така, имам някакви първоначални мисли за него, но главно се опитвам това да не влияе върху взаимоотношенията ни за нататък. Със сигурност не, защото аз съм преминала през много, обличайки се и измисляйки стила си и дрехите, които искам да нося, така че не. Ами по-скоро не по постъпките им и по отношението им към другите хора. Кой е най-добрият аксесуар според вас? Със сигурност през лятото са очилата. Няма как да забравя. През зимата явно. И през зимата явно, да, като свети навънка и така нататък. Също така смятам, че други аксесуари, които са много добри, са бижутата. Аз нямам много бижута, нося си само моята веришка, която ми е от баба и от дядо и имам някакви спомени с нея и заради това си я нося. Иначе въртовръзки и така нататък също по някой път нося, но в момента не съм с такава, да. Имам твърде много аксесуари, но сигурно герданите са много важна част от... Добре, покажи сега твоите аксесуари, които имаш. Имам тази звезда. Аз не знам кой. Да, този ми е един от любимите. Добре. И това друго са, да. И пръстените. Да. Ами доброто настроение и усмивката. Много обичам колани. Моя най-любим аксесуар е шала. С какъвто и да е. Дълъг, къс, фишу, памучен, ленен. Създава ми уют. Случвало ли ти се да се облечеш и след това да се чувстваш неудобно в облеклото си? Да, това е 8-ми клас, фазата, където носех такива от онези смисъл чурпогашниците, мрежите и го бях скъсвал и си го бях сложил на ръцете под тениската, което случва се. Да. Може да разкажете. Случва ми се. Обаче, слава Богу, напоследък внимавам как се обличам, за да ми е удобно. Но когато имам един много трагичен спомен в училище, когато трябваше да участвам в някакво празненство и трябваше да се облека в рокля и чурпогашник, който от тогава никога повече не обличам чурпогашници. Да, със сигурност. Наскоро си купих нови обувки, които ми бяха много неудобни първия ден. Даже едва се придвижах до Даскал. Отнеми половин час от метрото до училище. Има рани, но в крайна сметка вече са добре обувките и мога да си ги нося нормално, така че да, по някой път се изискват малки жертви, че да са ти удобни дрехите, които носиш. Случвало се, разбира се, но това е част от играта. Много пъти, особено когато отивам на училище и съм примерно с малко по-дълго яке и с много къса пола, изглежда се едно, нямам нищо отдолу. Винаги имам. Определяш ли се сама за модна икона? Определям се да, защото трябва... Наистина, трябваше да изпия някакво. Кът.